Че си отворя с траклиста. По-скоро е тегавня, яко. И решихме да я Човека иска да се отвори траклиста. Да го... Да, виж колко е лесно, влизаш 50 стотинки отгоре на така банера. или иначе трябва да ти направим един Да, подарък. това беше навик, нали? Явно аз Ма, не тия бях работи сигурен, не че ги носи. усещам. Явно аз тия работи не А те не са и до тебе, тъй, че ти какво ще направи. Ето това е нашото Покажи го на камерите. Йоу! Това, Така. ето, нали, опа. Да. Е този, нали? така. Е Да. така. Това е с магнитче, с книжка, с друга хартийка и с диск. Мастер клас. Вътре има текстове, Така. чекирики. Не е лошо. Не, И тук пише сайта. е лошо, вика. И това е за теб. Мерси. А хората могат ли да си вземат такова нещо? Не. Могат. Колеца ни дава. Могат. Имаме магазин losodesos.com. Линковете долу, както се казва, ще го Линковете- поставя в описанието. Ето така. тук. За инфлуенсърите. Да. И това е QR код, който води на същото място.